Едно момче, което живяло на партенен етаж, няма значение, и изведнъж в същата кооперация на 5-ти етаж, без асансьор, заживяло едно момиче, много хубаво, много красиво момиче, той много си е харесал и си казал, стига бе, аз трябва да се запозная с това момиче, какво да направим, ще отида, ще питам дали има ютия и така ще започнем разговор и тръгнал нагоре. И после си продължил да си разсъждава, ще питам дали има ютия, тя ще каже да, заповядай, влез само да я взема и ще ти я дам. И аз ще вляза от тях и тя ще каже, искаш ли кафенце? Аз ще кажа да, може едно кафенце с 2 захарчета, ако удобно. Тя ще ми даде кафенцето, ще почнем да си говорим, аз ще й благодаря за ютията, след което ще я поканя на кино, ще отидем на кино, след това ще отидем на ресторант, там това вече си го мисли на 3-4 етаж нагоре, след това ще я заведа у нас, тя ще се изненада, че живеем в една и съща кооперация, ще се заговорим за това и след това лека по лека ще я целуна, след това ще правим секс, след това ще се оженим, защото тя е жената на моя живот, след това ще си родим деца, след това те ще почнат да искат пари, след това тя ще почне да ми мрънка и в този момент вече той звъни на звънеца на това много красиво момиче. След това тя ще остарее, ще стане много грозна, ще стане баба, аз дядо, децата ще ни напуснат, ние ще обеднеем, ще стане много гадно и в този момент тя отваря вратата и той казва, я да си ебеш майката с тая ютия.